Трихограма за оранжерийни зеленчуци срещу тута абсолюта, нощенки, ливадни пеперуди и други вредители от разред Лепидоптера. Съдържа 3 вида трихограма – ахея, какоеция и еванесценс. Разходната норма се определя според големината на растенията, според нападенията от вредители и според температурите. 20 кутийки при слабо нападение на декар, 25 кутийки при средно нападение на декар и 30 кутийки при силно нападение на декар. Поставя се по средата на растенията, без да отваряме кутийките, и когато започнат да се излюпват, те сами си пропълзяват отстрани от отворчетата, като започват да се търсят яйца на неприятели, за да ги опаразитяват. Третира се 2-3 пъти за сезона, ако е необходимо, може и повече.